обичам примерно да хващам, и в миналото беше така, особено сега, когато имаме специалист в формата, не се подлагайте просто да вземете дек от някой турнир и да го играете на ладър. Това е много лоша идея обикновено. Също важи и за обратно. Да. Декът с най-висок винерейт не е на ладър, не е жито най-добрият на турнир. Със сигурност. Със сигурност е така. Започнаха двамата. Така е, да. Аз вече се включих. Също се принцип толкова рано. Мисля, че Snake Trap е по-добрата опция. Защото Апрентиса няма да може да атакува по Animal Companion. Той ще може да има, ще... А той дали ще атакува изобщо тук? Защото в дека на Хантера има два... Има експлозив трап. Така че... Не съм сигурен. Може би няма. Много е трики да играеш също Secret Hunter. Това е едно от предиствата на дека, че... Тук, като има толкова много... Може да играе Animal Companion. Следващия ход може да го комбинира с Snake Trap с... Да, определено като имаш само две карти за две мана в ръката си, е добре да си ги запазиш за четвърти ход, като че... Тук, за съжаление, на... Да, информация на Shameless, че... че Ицак няма... няма Rat Trap. Да. Няма мана Cyclone в ръката на Shameless. Иначе ще ще... Ако си направи този Apprentice 5-4... И може, и може би да убие Sun River Spire. Да. Е, Rat Trap и Snake Trap тогава. В момента Shameless може да си... Не, също... Да, може да си позволи да играе Giant. И няма да активира Rat Trap. Да. А след това има Khadgar с Conjurer's Calling. Което знаем как завършва в повечето случаи. Ами знаем, че това обикновено завършва играта. Забавна подробност тук е, че ако нито един от миньоните на Мейджа не бъде убит, не могат да бъдат сложени и четирите миньона от Conjurer's Calling с Khadgar. Няма място на борда. Subject 9 е изключително мощен плей на пети ход. Проблема е, че плея на Shameless е по-мощен. Значително по-мощен. Ще заболи чак. Well played indeed. И цака усеща как Пол се готви. Това защо го направи? Ще ви да активира Rat Trap. А защо иска да го активира? За да го фризна. Или да трене в него с Giant. А, да, да, окей. Има логика, има логика в това. Искаш да трейдеш в Rat Trap, нали? Да? Да, отказвам се да го правя така. Както и да е, лява значение.
Какво? Няма отговор на това. Тук просто това е краят на играта. Ако се чуете. На 5 ход слагам 30 power на борда. Звучи често. Е, още един Лион би позволил поне да трейне тонтовете, но Кадър все още е жив, но все още един Conjurer's Calling. Да. Отчаяваща ситуация, буквално. А Меджа е и на 30, така че няма нужда изобщо да трейд в тези леоци. Е, може да трейд, защото кажем, че ще съм убива чайнатите. Единия може да убие просто. Но много гнусен старт. Много впечатляващ старт. Аз не съм впечатлен, аз съм отвратен. Но това прави дек. Едно, но...